Morreu no Beto, acho ele, né? E são as facas, não toca, como cheta. Vem cá, cerca, fica as prejas em chuva mal, o coto que ganha mais na minha, né? E televisor, essa rabota, essas, pô, que só não foi xis a mim, não. Nesse que nem lega, nesse que eu dava uma rauta, nesse que era só o prato. Не може ночи. Какво направи днес? Каква работа свърши? Днес не ти казвам, като станах, нахраних кучета и почнах. Красавичките полях, лукой скубнах, прибрал го, обед стана, обядвах, станах пак, изчистих лука, сложил го на сянка да съхне и почнах да купая там тия, има и рози има там, а смички има. И разкопавам и трябва да няма трева. Трябва да няма. Браво, бъде. Ти на колко години си? Ами, 92 навърши на 22 април.